По цялата земя, с камбана извън, с песни радостни, с надежди скрити. Край лунни огнища или вън празнуват хората. Празнуваме и ние. Скъпи гости, драги родители и ученици, започва нашето новогодишно тържество, посветено на един от най-обичаните и тачени празници по цял свят – Коледа и Нова година. Пожелаваме ви приятни минути и добро настроение. Зима съм бяла красива, карам всеки в шал да се увива. Но това не е беда, дечица. Бързо грабвайте шените, тичайте на белите парзалки и големи, и по-малки. Но за малко тук останете и се наредете. Този ден за моите празници да разкажем и обичай чудесни да покажем. Дядо Коледа оставил подаръците по телхата през нощта на 24 срещу 25 декември. Пристигаше една дърпана от елени и минава през комина. Остави подаръци само на добрите и послушни дечица. Но как се е появил дядо Коледа? Отдавна в едно богато семейство се родило едно момче. Кръстили го Николай. За съжаление, детето останало сирак. Много малко. Отраснал в манастир. Николай щедро раздавал семейното богатство на нуждаещите се. Най-щедър бил към децата. Точно в навечерието на Рождество Христово той наранил един чувал детски играчки и тръгнал тървена тишина, теглена от еленчето фьори, към най-близкото село. Той остави по една играчка пред всяка къща, за да зарадва всички деца. От тази нощ на тази преграда става той в полунощ, върна от джавето. От този светъл празник и за това децата отнемат да Коледа. А той обаче не можеше да се справи с подаръците на децата и по целия свят. И затова повика джуджетата и така с тяхна помощ успя да заграбва всяко едно дете чардоле. Коледа, тя иде много отдалече и да с чудните си приказки и да с будно клещя в огнището огън. На неговите пламъци надеждата подгрява, за редените му пръсти в душата става. Толкова светло и радост. Бъдни вечер е нощта преди Коледа, която се е родил Исус Христос. Всеки народ празнува Коледа по различен начин. Българските обичаи са изпълнени с богата символика. На бъдни вечер в огнищата се слага дебел дънер, наречен бъдник, който гори цяла нощ. В дебелия край на бъдника се прави дупка, вътре се слага малко зехтин, тъмняк и возък. Колкото повече изхрихва чът от дънера, толкова по-плодородна ще е годината. На трапезата се слагат само тези неща, които е родила земята. Фасул, пълнени чушки, сърми, тиквене, кипитка, спаричка, ушав, орехи и плодове. Червено вино, това е последния ден от коледните пости. На трапезата се слагат 7, 9 и 12 ястия. Това е така, защото дните от седмицата са 7, а коледите си 9 месеца, а 12 са месеците в година. Трапезата се прекъдява с тъмян, за да бягат лошите неща и болестите от къщата. Чете се молитва на софрата. Се слага икона на Богородица. Най-напред пред нея се слага отпитката, ястия, които не се раздигат и стои цяла нощ. Един от най-хубавите обичаи на бъдни вечер е коледуване. Коледари са само момчета. Те ходят от къща на къща и пеят песни за здраве и берекет. Ti porti a
седмица се казва. Там живеят дружно дните на 4 етажа. И седмицата има дом на 4 етажа. Той месец се нарича. Що не знаеш, ще ти кажа. А месеците в дом те спят с 12 комина. До него води дълъг път и казва се година. Годината нима сама живее в къща стара. Не, тя живее от дома. По-точно в календара. Една година отброява последните часове и новата се появява и с радост всеки я зове. А къде е новата година? Как къде е? Тука, навсякъде, планините и полята, градовете и селата, на снежинките в балета, празника на всички светъл, в върховата ограда, в радостната ни нагласа. Това, което правим, думите да бъдем здрави, плановете и мечтите да живеем в дничестите. Земята е пречистена и бяла, с пункта, тяха е спешни брати, и бяла, душите злата и пълни брат. Изпращаме една година, с надежда в новата надничаме, да не отцветна като пролетна градина, до нас успеха по ръката тичаме. Тъжна искрица тръпва в душата до той, което старата отнася, да но усмивките не слият от нас и децата и само нека наука до нас. Ти си. Да бъде мирна и честита, да бъде спорна и добра, картините да са пълни с житко и да светя. Сега честита. Честита нова година! Ей.